Кажи ми сега по какъв повод дойде тук при мен? Дойдох с много силни болки във врата, гърба, кръста, с много болки. Обаче, след вашата намеса, се чувствам много добре. Моята намеса беше ли болезнена? Беше ли нетърпима като лечение, като изживяване изобщо или? Все пак, нали, имах и малко болки, нали, това, но ми се освободи и гърба, всичко нямам въобще сега. Все едно някой се е сложил и така пръщето и край. Казвам, с ръка ми взима болката. Вие дойдохте днес с придружител, кой беше той? Съпруга ми дойдохме и той е също много доволен, но нали, излезе и там. Добре де, а той какви болки имаше всъщност? Той беше Час. как се казва това? Дискова херния. Моля? Дискова